Нуждаете ли се от топла вода през зимата? Този потопяем електрически нагревател е вашето решение. Мощност 3500 W. Загрява кофа с вода само за няколко минути. Вграденият термостат автоматично изключва уреда при достигане на зададената температура. Той е ефективен и практичен. Използва бърза нагревателна технология за безопасна топла вода. Просто задайте температурата, уредът се изключва автоматично, а при спад се включва отново. Пести енергия и време, прави живота по-лесен. Преди мислехте, че струва 59,9 евро, после 49,9 евро, но сега има ограничена оферта. Нашата фабрична цена е само 26. Да, чухте правилно, шефът одобри продажба на себестойност за 12 часа, само 26 евро на брой. Оферта, която няма да се повтори. Забравете старите бойлери и небезопасните методи, които харчат повече и застрашават дома. Този нагревател от неръждаема стомана е издръжлив, мощен и загрява бързо. Термозащитният превключвател прекъсва тока при 6080C и се включва отново под 55C, подходяща за кофи, легенчета и чаши, директна. Фабрична цена, сега само 26 евро за брой.